единствено, по което аз като съдя считам, че трябва да се случи. А можете да се представите на микрофон? Красимир Лесински се казва. От Пловдив, но работите? Районен съд Пазарджик съм съдя. Но съм по-лечен, за това съм тук. До колегите да ги нямам, защото това е съдът на Вършен съд. Ей, главният права са въпроси, на които аз няма как да отговоря. Така или иначе не познавам дори всички колеги в този съд. Познавам много малка част от тях, за да мога да взема отношение. А и не съм контактувал днес през деня с някой от тях, за да се интересувам дали ще присъствам. Изборът си е аз да съм тук, мога ли че. Означава ли вашето присъствие тук, че това е един вид подкрепа и за вашите колеги от София, които също са на протест? Това е подкрепа не само за колегите в София, това е подкрепа за всички магистрати в България, защото аз съм убеден, че не само съдиите искат някаква промяна, такава промяна искат и самите прокурори. За съжаление, нещата там са поставени по такъв начин, че никой от тях няма как да излезе да подкрепи това, което се случва, поради простата причина, че това ще доведе до проблеми в неговото кариерно развитие, така да се каже. Но вие не се страхувате да бъдете на тук? Не, не се страхувам, защото няма полза от страхуване. Ако всички се страхуваме, нещата ще продължават да се върват по същия начин. Аз не мисля, че самото общество все още иска те да продължават по този начин. И аз лично като съдя не искам да бъда раняван на тези, за които се говори, какви работи в системата, как изкошници. Просто за това съм тук, защото поставянето на всички под един знаменател не е добре. Благодаря.